Ужас! Леле, колко е стара! Четката ми в 2024 изглежда по друг начин и много по-нова от тази. И всичко в този шкаф е старо и странно. И различно, най-вече. Леле, какъв стар шкаф. Тези сапуни се продават само през 24-та година, не през 2024 година. През 24-та година се продават тези сапуни. И водата е старо, право всичко си е старо. И са тези стари кърпи,